Средно училище Васил Левски организира литературна вечер по повод патронния празник на училището и 146 години от гибелта на апостола на българската свобода. Тази година в конкурса имаха възможност да се включат ученици от 2 до 12 клас от цяла България. Творбите на участниците оцени тричленно жури от преподаватели на Карловската гимназия. По време на литературната вечер бяха представени най-добрите есета и разкази. Два възела, вързани с чинарката, книжката на Васил. От двете страни на думите на майка му. От тия, дето вчера ми беше издумала. От тия, дето са само за помнене и не застават на листа. Тия, дето си носят характера. Живи са. Времето почука на вратнята. Буца полегна на космобойното му гърло. Отвори вратата, а пред него жълто кълбо прежда, което само се затъркули по кълдъръма в някаква си посока. Времето току-що изля и последните светлинка от небето. И Васил впи поглед в огромните звезди на Балкана. Сякаш Райко си беше наметнал стария плащ, прокъсан от векове носене и през тепнатината му някак ясно прозираше слънчеви огън. В сивите му очи пламна жар, прави зениците, толкова гореща, че обля в синина погледа му, я пое. Тръгна подир кълбото, не го виждаше, душата го водеше. Сукното, което времето му плетеше, ставаше все по-дебело, пъстро и здраво навързано. С много цвят и възли. А по възлите, като постъпала, пристъпеше силата и попиваше във вълната. Тая сила да бъде навсякъде и никъде. Тя беше заложена да седи в сянката му. Трябваше да магиосва, да примамва. Мравунят се разрубичка. На себе си самотникът обеща да живее като недоловим образ, като фантом или сянка. Да е многоличен и един, да си има един застинал във времето идеал, да не забравя трепета на майчините песни, мъдростта на многострадалната си земя, вълността на орловите криле в небето, жаждата за свобода в очите на хората, да не губи себе си по пътя, да си остане верен. Там, негде надалеч, мусимярна рубиня, затворена в дебели стени, градени вече близо 5 века. 5 века без следа за съществуването им. По-наблизо се топи нечие достоинство. На 2 метра премрял от страх народ, задан в чужда дрямка. Безгласно сънува кошмари. Как се ликува народ с болка в рождение? И земята цяла в кръпки, кървави рани, белек си остават. Не се затриват, та да се помнят. Да разправят. Погледна към черната пръст, към същата тази, пробената, на която стъпваш днес и на която той тогава. Свобода, но само на тепсия. Ако може и да е на топло доставена, че да се отпразнува, както му е на реда. Образи. Чи са тези две чисти очи посред сумрака. В тях той се гмурна надълбоко и се хвана здраво за една чистота, святост. Васил поиска тези очи. Трябваше да си ги завоювал. Вече си имаше другар. Времето. То му наметна грижовно сукното и двамата тръгнаха да бродят по земята си. Стъпалата на апостола сякаш ближиха тревите, а времето го гонеше. Често се сбутваха и се обръщаха един друг. И така минаха години. Кой ти ги брои? Левски си остана все така млад, на фона на бързо търкулищите се години. Остана си с единия идеал и ни го предаде на нас, а ние се загубихме, защото търсим сложното. Губихме се в същината му, в недоразказаните сънища. Търсихме предателя, че един да е, да не сме всички. И гроба му търсихме, че за какво? Свещи ли ще палим там? Така заблудени спряхме пред едни 4 въпроса без отговор. И защо? Защото забравихме да се заслушваме в корена. Забравихме да се потапяме в небесата през уният ясни юнски дни, да лежейки на китна поляна, небето да падне върху нас, пък да целуне земята и тайно да ни прошепне. Ето ме, Ваня, тук съм, но ти.
Ти още си сънуваш онзи студ през февруари. И тогава се спотавяше на топло и не смееше да окрутиш танци на ветровете. Забравил си. Стой още. Продължавай да упрекваш държавата си. Да си не досещаш, че сам на себе си го правиш. Стой, че да ти се затопли тук-там тялото. На душата байна. Ох, тя ще си остане замръзнала. Предпукване. Виждам го. В очите ти е. Аз мислех един-два века напред. И този, който го видя, не мисли ня тогава лъч в погледа ми, него понасях редом с мен в буйната река на страдалческата участ, която бавно и мъчително ни вадеше по течението си. Към оня заскрежен връх, към най-чистия. Към оня връх, който няма господар, няма цар, няма султан. Него забрави ли? Оня, на който властва човешката правда и народната спогодба. Студено е там за тебе, защото огнището ти постепенно загасва. Забравяш, тъй че трябва да си разпалиш жаралата. Народе, чуваш ли? Събери си съчките, намери си зразума. Аз семката съм я посял. Поливай, че изсъхва делото. Първо идеала си намери блуждаещия поглед. Раздравяй дълбоко, че от толкова упреци, оправдания, търсене на чужди кривици, съвестта ти съвсем не завинява. Там по-лесно скръбна шепот, вопло ще намериш, отколкото чистия лъч на святата истина. Идеалът ми, помниш ли го, народе? Всяко топтене на сърцето ми отекваше в тишината, толкова бяла и блестяща, сякаш всичко живо бе изчезнало или заспало. Погледнах надолу и видях пред мен нежните бяло-зелени камбанки на няколко кукичета. Тези малки, смели цветчета бяха успели да пробият твърдата ледена земя и въпреки студа да ни напомнят за наближаващата пролет и да ни вдъхнат надежда за новото начало. Не знам защо, но тези малки, красиви цветчета ми напомниха за Левски. За неговата смелост, чистота и вяра в светлото бъдеще на България. Набрах няколко кукичета и тръгнах в ледената утрин. Вървях. Стъпките ми ехтяха в замръзналия сняг, а той блестеше на зимното слънце. И така, някак неусетно, се спрях пред малката къщичка с кълдъръмена пътечка и чимшир отпред. Влязох и с трепет застанах пред една велика българска майка, Гина Кунчева, родила, отгледала и възпитала апостола, безкрайно храбър, устремен и честен, с огромната мечта да види България свободна и преродена в чиста и свята република. Неговата безгранична любов към родината и всичко българско го води през много премеждия и изпитания, на които го е подлагала съдбата по пътя към голямата цел – свободата на целия български народ. Какво сърце, кураж и воля трябва да имаш, за да яждиш предрешен след турската потеря, която те търси под дърво и камък, да удариш плесница на един предател с думите «Аз съм Левски, иди и ме предай», да се изправиш гордо пред турските съдии и смело да заявиш «Сам съм, други няма», за да защитиш другарите си с надеждата, че те ще завършат великото дело и един ден България ще бъде свободна. Отново погледнах към гордата българска майка, загубила сина си, запазила само кичурче руса коса и огромната мъка в сърцето си. Не видяла гроба, не се сбогувала с него, не могла да изплаче мъката си. Оставих малкото бяло букетче в скута й. Наведох глава и тръгнах в ледената утрин. Вървях и си мислех, че днес България е все така красива и достойна за уважение, каквато е била в очите на апостола, но ни липсват неговата вяра, целеустременост и родолюбие. Въздъхнах от тъга, от мъка, от разочарование. Изгубена в мисли, не бях забелязала, че небето вече не беше така чисто и ясно, както когато се събудих. Напротив, тъмни облаци покриваха небесния свод. Слънцето се беше скрило зад тях и не можеше да стопли премръзналите кукичета и студените сърца на хората. Заваля дъжд. България заплака за най-великия си син. От болка, от скръб, но най-вече от любов. Едри капки се стичаха по лицето ми. Навярно не бяха само дъждовни. Залезът и зората.
на един народ, обречен да търпи болката на робството и да търси своя лек – свободата. 1868 година. Смог. Облаци сиви се стелят по бездушното небе, което като че ли се е превърнало в невидим купол за българския народ. В клетка, чието решетки са ръждясали от апатия, безразличие и летаргия. Всеки спи зимен сън, независимо от сезона, независимо от времето. Пролет, лято, есен, зима. Дните се повтарят безконечно, а действието и бездействието им са едно необяснимо дежавю, което не предвещава нищо. Нито промяна, нито светлина, нито надежда. Замръзналите капки роса по изсъхналите треви, отронващите се листа от високите дървета, тишината на душите, сърцата, природата носят своя ек на длъж и на шир. Тази тишина толкова е зловеща, толкова неописуема. Тази тишина, тя крещи. И точно този безпомощен писък е в унисон с залеза. Залеза на един народ с вековни традиции и устой, които бяха опетнени от нашите поробители. Залеза на една страна, която векове преди сломяващото я иго къпеше своите брегове в три морета. Залеза на времето, което научи всеки го и на нищо, и на всичко. Залезът, който научи майките да търпят безчинствата, които виждаха върху своите деца. И залезът, който научи децата да гледат своите майки ридаещи, болни, в безизходица на смъртния одър. Цветът на този залез е алено-червен и може да бъде разпознат отдалече, защото неведнъж е обагрял земята на родината ни, татковината ни, напоена с кръвта на своите чеда. Да, абсурдно е, недопустимо. И това не може да продължава. Затова народът се събужда. Денят не е същият като предишния. Усеща се нещо по-различно във въздуха, във всяка една стъпка, която прави, защото земята сякаш се е събудила. Усеща се сърцето й, което топти яростно в недрата й. Чуват се пламените й въздишки, които подканват българина да съхрани родовата памет, да запази националното богатство с цената на живота си. Подтиква юнака да даде сърцето си, което ще затопти в бъдещото поколение. Запад, изток, север, юг. Всички стават единни. Всички стават едно цяло. Ботев, Бенковски, Каблешков, Стефан Караджа, Хаджи Димитър и всички техни събратя, които са разбрали колко е скъпа свободата за нашия народ, са готови да платят нейната цена. Нито по-рано, нито по-късно. Сега. За техните съмишленици, за близките им, за нас. Хората вече успяват да видят и промяната, и светлината. Долавят надеждата в ближния и това ги крепи по-силно от всякога. Промяната е повече отбленувана, а светлината е онази глътка живот, за която те купнеят отдавна. Светлината, поддаваща се отвъд хоризонта. Светлината, идваща от зората. Онази златна зора, която черпи мощ и сила от Карлово. От сгушената в Чемшир и родолюбие къща на непоколебимия, несравнимия, безстрашния, верния, непобедимия син на майка България. Васил Иванов Кунчев. Той е светлината. Той е зората. А неговото сърце и любов към отечеството са компасът, който го напътства, за да постигне своя идеал. Свободата. Тази светлина няма начало, няма и край. Тя е един безкраен поток от сили, който кипи в Левски и който предава частица от себе си на всеки го, когато срещне по своя път. И млад, и стар, и беден, и богат. Васил Иванов Кунчев сменя своя облик. В
физически и психически. Търси убежище там, където знае, че дори неканен ще бъде прият като очакван гостенин. Не гледа народа отстрани, а живее с него. Чувства всяка болка, която ранява българския дух. Бори се срещу неправдата. Не иска да вижда още стичащи се сълзи по съсухрените лица на съотечествениците си. Носи тази тъга в себе си. Носи нейното тегло. И е решен да го отстрани, и е готов да се жертва, и нищо не е в състояние да го сломи. И успява. Успява да донесе обратно топлината на деня им, да сгрее душите им, да разтопи снежинките, които са обгърнали сърцата им. Успява да им върне живота, който са имали и който не биха заменили дори за най-голямото богатство на света. Няма място за сравнение. Залезът и зората видяха животът на българите. И българите видяха залеза и зората. Почувстваха ги силно и безвъзвратно. И затова предпочитат да живеят вечно със светлината на изгряващото слънце в сърцата си, отколкото с тази на залязващото. Защото тя ще ги крепи вечно, ще им напомня за миналото, ще ги прави благодарни за настоящето си, ще им дава вяра, надежда и любов за бъдещето. И вечно ще ги подсеща, че преди всичко останало те са българи. Българи, които ще съхранят своята история и няма да позволят нейният план да бъде потушен в сърцата на своите деца. За свободата си човекът се бори. Тя не се дарява. Тя не се наследява. Тя се отстоява, брани, защитава. Жени Пеева, 9-ти Б клас, средно училище Васил Левски, ще прочете есето на Иванета Пейкова, ученичка от 12-ти клас, професионална гимназия по туризъм, доктор Васил Берон, град Велико Търново. Днес е време. Обикновено в петък класната ни стая става оживена. Учителката честичко тренира гласовите си възможности, а ние трепетно чакаме биенето на звънеца. Шушукането ни се разнася във въздуха между чиновете. И изведнъж туп. Всичко се изсипва върху старащата си госпожа. Пресвива вежди и поглежда страшно към нас и тогава ето го спасението – звънецът. Но днешният ден беше малко по-различен. Изненадващо всички бяхме насядали кротко по местата си и дори ние не можехме да си обясним плашещата тишина около нас. Със среден ръст, слаб, с дълго черно расо. Косите му са били руси, сякаш златни. Очите му са били сини и загадъчни. Лицето му възслабо и възбледо, разказваше пълна с ентусиазъм учителката. Бях прител дъх и вместо звънеца с нетърпение чаках продължението на урока. Ако можем да го наречем урок, защото за нас това си беше цяло приключение. Докато слушах, въображението ми рисуваше образа му и изведнъж, сякаш този пламенен мъж застана до бялата дъска и впи големите си сини очи в мен. Величествена осанка, буен поглед, а от косите му наистина капеше злато. Някой може ли да каже, защо го наричаме Левски? А какво е лъвски скок, според вас? Усмихна се леко госпожата. Защото си отглеждал лъв, обади се съседът ми почин. В стаята избухна смях. Прав си, потвърли учителката. Отглеждал е лъв. Вътре в себе си душата му е била копия на лъвската. Смелост и непримиримост с тогавашното време, стискащо българите за гърлата и сърцата, с волята за борба и най-голямата надежда на българския народ – свободата. Човекът, пробудил ни по това време с думите «Народе, всичко се състои в нашите задружни сили. Дела трябват, а не думи, дързост и постоянство». Настръхнах. Думите ѝ се запечатаха дълбоко в сърцето ми. Сякаш самият Левски чувах да говори. Преди не бях изпитвал подобно чувство, а и никой досега не ми беше разказвал по този начин за него, а аз бях достатъчно голям. Изведнъж усетих, че заобичах човек, когато дори не бях виждал наживо, а само на страниците в учебника, които, да си призная, почти не отварях. Стоеше на топло в синята ми ученическа чанта и все пак пазил го от духчетата. Да, все още вярвам в тези същества.
Със своята храброст по време на военни упражнения в Сърбия той прави лъвски скок. За жалост, един лъвски скок не стига да спаси душата си от поробителя. И на 26 декември 1872 е заловен в Къкренското ханче. След тези думи на госпожата, звънецът би. Тя толкова се беше развълнувала в предаването на днешния урок, че изцяло беше забравила какви зверчета сме. Когато звънецът бие, класната стая се превръща в шарено бойно поле. Прескачайки се един друг, бързаме да излезем на двора за игри. Но днешната игра за първи път беше породена от самия урок. Всички дотолкова се сляхме с представения ни образ, че въодушевлението ни от тази велика личност се изписа на личицата ни. Хайде да направим лъвски скок, изкрещя развълнуван онят последния чин. Изведнъж цяло ято от деца, точно като прелетни птици, изпълнихме двора на училището. Започна бурна надпревара. Кой ли ще скочи най-далеч? Кой ще е толкова храбър, че да направи лъвския си скок? След надпреварата всички трепетно се прибирахме в нашето гнездо, класната ни стая, въпреки че часовете бяха свършили. Госпожата излизаше от съседната класна стая. Помолихме я да влезе в нашия клас. Госпожо, доразкажете ни, обадих се аз. В този момент си представях величествената осанка на този непокорен мъж, прескачащ големия ров. Колко воля трябва да е носил в себе си, колко обич към този народ, към своя народ. Дали наистина е бил толкова силен? В главата ми се блъскаха хиляди въпроси и исках и още, и още. Имате домашно, промълви учителката. Темата е смисълът на делото на апостола и жертвата му в името на свободата на България. Пожелай ни приятни почивни дни и излезе. А моите въпроси сега какво да правя? И за домашното ще ми трябва помощ. Прибрах се вкъщи и разказах на по-големия си брат за урока. Ти си го учил, помогни ми. На вас какво ви разказваха за Левски? Нямах време даже да си поема дъх. Въпросите се стрелваха от устата ми, като в електронна игра при задържан бутон. О, не знам. Върви си, че ти уроците, ще си загубя играта заради теб. Изпъди ме бързо, братко. Но защо той се отнесе толкова пренебрежително към апостола? На това не е ли нашата гордост? Не го разбирам. Майка мен е пренебрежението. Сигурна съм, че сега играе, ама и мисли за апостола. Сега кой ще ми помогне? Родителите ми се прибират уморени. Едва ли ще ми разкажат. Замислих се и отговорът дойде там. Сам там, в онези думи на брат ми. Дойде понеделник и беше време за представяне на домашното. Творихте ли? Обърна се към нас госпожата. Погледна към мен. Беше решила аз да съм пръв. Движение с главата, показващо къде да застана. Усмихна ми се, окуражаващо. Треперейки от вълнение, излязох пред класа. Прочетох в учебника. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Тези думи на Левски се запечатаха в съзнанието ми. Докоснаха ме, но когато попитах по-големия си брат, осъзнах, че той вече беше забравил историята на апостола на свободата ни. Но знаете ли, аз му прочетох на сила домашното си. Началото се противеше, но после очите му се напълниха със сълзи. Заслужавало си е. Заслужавало си е всеки даден живот. Кървите в Балкана, бесилките и гибелта на героите. Защо ли? Защото днес те са в нашите сърца. Тяхната кръв тече в нашите вени. Историята събужда съвестта и гордостта ни. Тогава, във време на робство, Левски е пробудил народа. Днес е време народът да пробуди спомена за тези великите българи. Защото за свободата си човекът се бори. Тя не се дарява, тя не се наследява. Тя се отстоява, брани, защитава. В българското знаме бялото е мирът, ще го пазим. И красотата на България, зеленото в знамето, ще я съхраним. В българското знаме червеното е кръвта на загиналите за българската свобода. Тя ни задължава и кръвта, и свободата. Днес е време. Звънецът би, госпожата гледаше през мен. Класът също. От някъде се чу тихичко. Благодаря ти. Един неосъществен сценарий. Виждаш ли кълдарамините улици с тяхната история? Виждаш ли Балкана попил бойния дух на хайдутите? Виждаш ли го там, на върха? Чакате го. Познали го? Левски, апостола, дякона. Той чака теб, мен, всички ни.
Той чака нас, за да пребъде мечтата му за една свята и чиста република. Но къде сме ние? Къде сме били тогава, когато е имал нужда от нас? Сега се огледай. Какво виждаш? Аз виждам една държава, лутаща се между един идеал и борба за надмощие. Виждам моят град. Виждам историята във всяко паве, във всяка сграда. Виждам него във всеки човек. Виждам мечтата в дълбоките му сини очи, пронизващи ме от неговия портрет и болката от несъществения блян. Виждам разочарованието от това какво можеше да бъде и какво е в действителност. Левски мечтаеше за държава, в която свободата е право, а не заслуга. Държава, в която основната цел е братство всекиго, без да гледаме на вяра и народност, в която хората съжителстват под опеката на чисти и святи закони. Там властва силата на правото, а не правото на силата. Там последна е думата на народа. Вземат се решения не според ничий каприз, алчност, продажност или интерес, а в интерес на всеобщото благо. Там водачите на народа не предават, нито продават народ и държава. На ничи чужд интерес, в своя изгода и за сметка на целия народ. Тази държава е изпреварила времето си и нейното име гърми най-бляскаво по цяла Европа. България. Искаше, убеждаваше, бореше се, а накрая какво получи? Всичко започва, когато дякон Игнати захвърля расото, наред със спокойния духовен живот, отдавайки се на идеала за свободна България. Каква сила е нужна, за да се отречеш от себе си в името на милиони хора? Каква сила е нужна, за да се отречеш от любовта, семейството, щастието? И преди да сложите някакво количество, премислете и слушайте. За Васил Иванов Кунчев пътят към свободата е бил идеалният сценарий. Нима е бил неосъществим, защото Левски продължи да се бори, защото тогава той плати живота си. Той е символ на свободата. Той е олицетворение на нея. Той е самата свобода. Ако беше видял каква е България днес, щеше ли да е удовлетворен? Не. Ние сме изпълнили навярно една трета от заветите му. Нима той щеше да търпи българи да убиват и издевателстват над българи? Нима корупцията щеше да се цени високо от апостола? Нима мълчанието на хората и примирението им щеше да накара Левски да се гордее с нас? Нима пропиляваме възможността да живеем в свободна и демократична страна, за да рубуваме на властта? Апостоле, предадохме теб, себе си, народа. Осъществихме ли заветите, постигнахме ли идеалите ти, докоснахме ли мечтите ти? Достойни ли сме за твоята България? Народе, той умря, но ние все още носим част от него в себе си. Той, човекът обединил всички българи в името на една кауза. Той, който се бори за свободата на една държава. Той, който умря, за да сме ние тук сега. Но ние не живеем, а просто съществуваме. Заслужаваме ли тази свобода? Заслужаваме ли да сме тук? А той не. Благодарим, Чели. Едно е сигурно. Докато го има силният български дух, ще я има и нашата едничка България. Еджера Маданова, 11-ти Б клас, Средно училище Васил Левски, Карлово. Левски, крещеше България. Народе, крещеше Левски. Пак е тъжно, пак боли. Спомени много навсякъде витаят. Карлово плаче, тъждва ли, и моли се героят да се върне от рая.
Безмилостната ръка на смъртта обира всичко, поникнало от семето на живота. Често говорим за болка, често споменаваме думата тъга. Ние скърбим заради смъртта, в случая тази на нашия апостол. На човека посветил себе си на народа си. Като всеки герой, той е учил, учи и ще учи поколенията какво представлява достойно изживян живот, какво представлява да си истински българин. Всеудайността и смелостта му са се превърнали в безценен символ на народното ни самосъзнание. Благодарение на саможертвата на стотици животи, ние сме прогледнали за свободата. Събудили сме се от кошмара на робството и сме поели по пътя на освобождението. Светлина. Това би трябвало да виждаме сега. Да се радваме на светлотата на всеобщото бъдеще. Бъдеще, което се е превърнало в невинен, ала твърде наивен блян. Мечтаем и ни е страх от собствените ни мечти. Надяваме се и не вярваме на собствени си надежди, защото настоящето ги убива. Защото настоящето ни убива. Позорно е пред погледите ни да стоят достойни хора, достигнали дъното, и не толкова достойни хора, царстващи на върха. Тъжни са сълзите в очите, които проблясват при мисълта за по-добър живот, но в миг замират и се превръщат в напираща вълна от разочарования и мъртви надежди. Сякаш ние сме забравили за думата ние. Народ, в който най-важното нещо е аз, може ли да бъде наречен народ? Нима за Левски не е имал аз, нима той не е искал по-добър живот за себе си, но явно аз понякога се равнява на ние. Там, горе, величат разни и разнообразни. Водачи, които на никъде не водят. Управляващи, които нищо не управляват, освен собствената си изгода. А изгодата на народа е пепел вече. Изгорена от измамните пламъци на доверието, на надеждата за по-светло бъдеще. Тъгувам. Тъгувам заради предателството, заради измяната, на която ставам свидетел всеки път, когато повярвам в светлината на идните дни. Не виждам нищо друго, освен мъгла, мрак, черната завеса на едно ново, много по-страшно робство. Защото едно е да си роб на чужди, но съвсем друго е да робуваш на своите си. Поглеждам към дирата, оставена от него. Толкова е простичко на думи, ала защо така сложно на действия? Сякаш страхът от това ние се разпрострява из душите на всички ни, наподобяваш чума и пречиш на преценката ни. Не, този път няма да се обърна към апостола. Той е сторил вече предостатъчно за своето отечество. Завещава идеалите си на бъдещите чеда български, а ние сме запечатали това наследство в сърцата си. Вместо това зова теб, викам нас, търся вас. Наш ред е да покажем на какво е способен българският народ. Ах, народе, спомни си какво ни е учил опитът. Какво са доказали всички онези велики души, които са се жертвали за нашата пропиляна свобода. Ние сме обществото. Ние сме стадото, което сега се е загубило сред опустелите поляни на свободата си. Ние сме тези, които трябва да намерят правилния път. Не ни е нужен пастир. Не ни трябва куче да ни пази от вълците. Имаме нужда само от едничкото нещо, което ни е помагало винаги в тежките дни. Нещото, което ни е позволило да просъществуваме като народ стотици години. Единството. Това прословото ние е направило историята ни велика и ни е накарало да се гордеем, че всяка битка, всяка криза, всяка несполука сме преодолявали заедно, като един народ на нашата една майка – България. Мъката и недоволството винаги ще ги има на света. Самозабравата и очността винаги ще бъдат част от обществото ни. И дори сега да е тъжна картината, която животът рисува в родината ни, едно е сигурно. Докато го има силният български дух, ще има и нашата едничка България. Точно както е зарекал героят. Левски. Народе, крещи България. Левски, крещи народът. Думи за апостола бе потърсил и преподавателят в средно училище Васил Левски, Георги Белчев. Искам да изкажа специална благодарност на всички участници. Творбите ви бяха наистина вдъхновяващи за нас. И лично в мен, така искам да ви споделя как се почувствах, докато ги четах. Така разбираемо е, че прочетахме само една малка част от тях. Макар и писани от деца, тези деца в препратката, която правят към нашите, към днешни дни, се усеща, че те осъзнават колко труден е живота всъщност. Осъзнават го много добре, осъзнават и че всички тези завети, които апостола ни е завещал, остават някак несбъднати. Но
има и нещо друго. Долових и една надежда във всички тях, че в крайна сметка нещата могат да бъдат променени. Просто на нас ни трябва един Левски. И мисля, че ролята на нас като техни учители и на вас като техни родители е точно това. Да не ги оставяме за миг да забравят какво е дал Левски на България. И нека продължаваме да поддържаме искрицата в тях, защото на част от тях съвсем скоро им предстои да направят един много труден избор в своя живот, когато завършат да са живи и здрави. Избора така винаги се състои в две направления. Едното е, може би по-лесното, да търсят щастието си някъде навън и по-трудното да останат тук в България да се борят. Нека ние ги заредим с тази скрица, те да направят избора по-трудния. Нека останат тук и да се борят. Нека се борят за България. Както Левски се борил да има тази България. Относно моето стихотворение, което искам да ви прочета, аз имах огромното желание да участвам в конкурса, но те ми казаха, че не се вписвам в нито една възрастова група. Така. Къде е завета, апостоле, който с любов завеща? Рушат се пътища, мостове, стъпки няма в снега. Обикаля ти, мила родина, да събудиш да спали сърца, да сбереш ти вярна дружина, да погледнеш в очите врага и на своя народ да извикаш: свобода или смърт ще да е, живот ще дадем за родина, ставайте, братя, дългът ни зове. Години по-късно, апостоле, ако видиш за какво си живял, как историята тъпчат безмилостно, ти въжето би сам пожелал. Сега враговете са други, душмани с нови лица, водени от грешни подбуди, се подиграват с нашите деца. На народа си липсваш, апостоле, не на тези, а на тези, за които живя, не на тези продажни управници, в тях съвест няма сега. Пред портрети ти, славен апостоле, обещания правим сега. Ние, обикновените хора, да помним той що за веща. Да не стоиме покорно и гледаме как имената ви тъпчат без свян, а твоето желание искрено за Република Свята да не е само блян. Директорът на училището Мариана Манчева благодари на участниците за това, че за поредна година допуснаха възрастните хора в техния свят, като ги направиха съпричастни в мислите си за Васил Левски. Защото с Левски и за Левски се говори открито. Защото когато говорим или пишем за Левски, се пише и се говори с чисто сърце, от най-дълбоката част на душата ни. И аз ви благодаря за това, че Левски е вашето вдъхновение. Много често си задавам въпроса дали след 10, след 20, след 50 години вашите връстници ще имат това вдъхновение. Нашите връстници по това време дали ще помнят заветите на апостола, за да могат да го предадат на бъдещите поколения. Слушайки вашите думи за апостола, аз съм сигурна, че такива думи ще има и след 50 години, и след 100 години. Защото вие и вашите връстници, които пишете по този начин, които мислите по този начин, вие няма да позволите заветите и делото на апостола да бъдат забравени. Защото вие сте нашето бъдеще. Защото вие
сте тези, които ще помогнете България да направи своя лъвски скок през времето и да застане достойно там, където е мястото в Европа и в света, редом с другите европейски народи. И съм сигурна, че вие никога няма да се срамувате, че сте българи и сте потомци на апостола. Събитието завърши с награждаване на участниците в литературната вечер. Класираните на първите места получиха най-новата книга за Апостола, озаглавена «Делата за Васил Левски, известни и неизвестни» на автора Румен Москов и книгата «Васил Левски по спомени на Васил Карайванов, първи братовчет на Апостола». Най-малките ученици Манчева награди с книгата «Уроците на Апостола», а всички останали участници в конкурса с изданието «Карлово късчета история».